Нужна ли е промяна на датата на националния празник? Този въпрос не спира да предизвиква разнопосочни коментари. Какво избираме между 3 март и 24 май? Какви са особеностите на българския патриотизъм и колко тънка е границата между родолюбието и национализма? Николай Беремлийски и Мартин Георгиев потърсиха отговори от режисьора Адела Пеева и създателя на ансамбъл Българе Христо Димитров. Често определен като най-високата човешка добродетел, патриотизмът винаги е пораждал сериозни дискусии в обществото. Потвърждава го и Христо Димитров, създател и продуцент на фолклорен ансамбъл Българе. Да обичаш рода си. Това е патриотизма. Не може, аз вика, обичам, аз съм патриот, обичам България. Кого обичаш на България? Асфалта? Дърветата ли обичаш? Ти може си обичаш асфалта, ама то много голяма полза от тая работа няма. Да си патриот означава да обичаш българите. Да обичаш народа си. Аз да обичам теб, ти да обичаш мен, да си помагаме, да си разбираме, да обичаш съседа си. А в тия неща, които се случват напоследък, това нещо не е любов. И ако ти изпитваш любов, истинска любов, тогава няма да правиш така, че да се разделят хората. Любовта и патриотизмът са неразривно свързани и според режисьора Адела Пеева. По думите обаче, настоящите прояви на родолюбие са в резултат по-скоро на желанието за помпозност. Ние в момента живеем във времето на много тесногръд патриотизъм. Защото патриотизмът не се изявява само и не се състои в развяване на знамена, на високи пилони или 300 метрови знамена. Ами, патриотизмът е всъщност, че трябва да искаме наша страна да е колкото се може по-силна, правова, колкото се може по-добре да живееме. Колко важно за бъдещето и настоящето на един народ е той да познава добре миналото си? Разбира се, че е важно, но пак отново прекален светец и Бога ме е драг. Цялата ни обстановка в момента е така приповдигната и патриотична, без безпочва понякога. Това е всъщност търговия с патриотизма. Той е станал разменна монета. Традицията ти е корена. Не можеш да забравиш корена си, защото няма как да имаш бъдеще. Това е основата на сградата. Ние предлагаме 24 май за национален празник. Празник, който обединява. Още на времето питах Божидар Димитров по този въпрос, между другото. Той беше един от големите. Вика, как бе 3 март, бе? 3 март е датата. Без 3 март няма никакви други дати. Моята баба казваше, всичко мара в тасала, трябва сега да си сменяме и националния празник. Хората пият 100 години едно и също вино. Ние си сменяме националния празник като нос на кърпичка. Не мисля, че има каквато и да е била причина да се променя националния празник. Но второто нещо, ако това ще разделя нацията, това нещо не е добро. Дори и само като дискусия. Документалистът Адела Пеева откроява и друг проблем. Твърде тънката граница между патриотизъм и национализъм, която за много хора отдавна вече е прекрачена. В своя филм «Да живее България» тя проследява крайните прояви на младите хора, скрити зад маската на словесното родолюбие. България! Събуди се! България! Събуди се! Ние си говорим за патриотизъм, развяваме знамена, а отдолу покълват други неща. Този проблем се дължи на това, че сме най-бедната страна, може би, в Европейския съюз. На това, че имаме комплекси за малоценност. На това, че не можем да си оправим историята със съседите. Въпреки проблемите обаче, Христо Димитров смята, че България е една от последните надежди на Европа за по-добро и отговорно общество. Ние сме надеждата на Европа. А защо не и на света? Да устои на това нещо, което идва. Сега вече в момента мисля, че няма никакви съмнения по този въпрос. Че България, Унгария и някои други държави са тези, които са последните крепости, които държат да не се разпадне това човечество. Защото там, на където е тръгнало, просто върви към края. Е така, надолу вървим към края
И никой по никакъв начин не може да се противопостави, освен ние, като една китайска стена застанем и да я хванем тая Европа и да я държим да ни са срани. Тотално. Защото натам отиват нещата. Създателят на ансамбъл Българе вярва, че когато един народ е просветен за традициите си, тогава той ще успее да надмогне всяко предизвикателство. Вероятно, това е и причината той за поредна година да е сред основните организатори на фолклорния фестивал Жеравна, чието тази годишно издание предстои съвсем скоро. Че просветата е важна, смята и Адела Пеева. Просветеният народ не мрази съседите си, не навреди на съседите си. Тоест, колкото по-сме посветени, толкова повече искаме да обменяме мисли с хората, толкова повече искаме да дружиме. И тук пак стигаме до образованието и до просветата. Мисля, че ние почваме да тънеме в една тама. И се въртиме около собствената си опашка. Отворете си очите, ушите, сетивата за това, че преди всичко българина е човек и ние сме известни с нашата човечност.